Това е Боби. Ние сме ученици от 12 клас в математическата гимназия Баба Тонка и искаме да разкажем за едно събитие, което се опитваме да организираме с идеята да помогнем на един проблем, който предполагам повечето от вас са имали. И да. В днешно време възможностите за работа и образование са безпрецедентно много. Бързите темпове на икономическо развитие и глобализация създават безброй пътища за развитие на всеки млад човек. За съжаление, човешкият мозък страда от някои несъвършенства, като едно от тях е добре документирано в психологията парадокс на избора. Той се състои в тенденцията на хората, когато са изправени пред избор с много възможности, да избират значително по-трудно и в края какъвто избор да са направили, да са много по-малко удовлетворени от него. Друг фактор за трудностите, през които преминават младите, е външния натиск, на който биват подлагани. Много от тях избират специалност на база на това, доколко хората около тях я харесват. Все по-голяма популярност набират и статистики и класации за заетостта и заплащането в дадени области. В огромното море от избори, статистиките изглеждат като единственото нещо, което може да въведе някаква яснота и сигурност. Много младежи правят избора си само на база на тях, игнорирайки напълно вътрешното си усещане и интуицията. Третия фактор, допринасящ за трудността на решението, е липсата на информация. Специалности като компютърни науки и бизнес администрация набират все повече популярност, не само заради високото заплащане в тях, а и заради това колко широко приложение намират, което създава в кандидатстващите илюзията, че все още не е нужно да знаят с какво искат да се занимават, когато завършат. Лошото в тази идея е, че често в края на следването си, когато вече е необходимо да решат какво да правят, студентите още не са намерили нещото в специалността, което ги привлича. Според нас това е причинено от факта, че преди кандидатстването си учениците не са запознати с това как тяхното образование може да се преведе в реална работа и каква би била тя. Пряк ефект от тези фактори е трудността в избора на път за развитие и илюзиите, с които някои хора правят този избор. По-късно тези ефекти преминават в неудовлетвореност от професионалния живот и от живота като цяло. Тези, които успеят да осъзнаят това и да се решат на смяна на кариерния път, губят изключително много време. Доста от неудовлетворените смятат, че са направили най-добрия и разумен избор, заради което според тях изход няма и просто това е живота. Множество организации се стремят да решат този проблем чрез инициативи за кариерно ориентиране, но техните подходи са твърде стандартизирани и отново не вземат предвид интуицията на младите и това какво харесват. Ефектът от тях безспорно е положителен, но те определено не достигат потенциала си. Самите ние като амбициозни ученици в гимназията срещнахме тези трудности и можем да благодарим за ориентирането си на млади професионалисти, които поеха задачата да ни покажат как реално стоят нещата и да запалят интереса ни. SparkIt е нашият опит да направим възможна подобна помощ за повече бъдещи професионалисти. Смятаме да постигнем това чрез поредица от двудневни събития, състоящи се от два основни компонента. Първият от тях са лекции по специалност, в която ученикът проявява някакъв интерес, които да го запознаят с реалната работа, образованието и някои фундаментални идеи и концепции в областта. Вторият елемент са семинари и уъркшопи, общи за всички, които да представят интересни и полезни идеи, както и историите на успели хора. Лекциите и семинарите ще бъдат водени от млади професионалисти. Освен фактологическото им съдържание, за нас е много важно лекциите да покажат, че успехът в областта е възможен и реален. Искаме пред учениците да стоят личности, в които те поне малко да могат да видят себе си. Надяваме се те да поддържат контакти след края на събитието, което да им осигури способни съветници и партньори за в бъдеще. Крайната цел на събитието е да покаже на младежите или с какво трябва да се занимават, или с какво не трябва да се занимават. За нас човек, който си тръгва от събитието, отекчен от сферата, в която е взел участие, е добре дошъл на следващото издание на събитието, където да опита друга специалност. Такъв човек за нас е точно толкова голям успех, колкото и човек, който се е убедил с какво наистина иска да се занимава. За всеки човек има място и работа, които донесат удовлетворение и да бъдат оценявани. Понякога са нужни доста опити, за да се открие и за това е SparkIt. Ние вече убедихме двама от вашите лектори, които вече са тук, Вихрен Ганев и Жоро Георги Димитров, да участват с нас. Ще се радваме на всеки, който може да ни помогне по някакъв начин, независимо дали ще бъде лектор или може да предложи човек, който да бъде лектор или евентуално да участва в някои от нашите семинари. И да, ако може да се свържете с нас за евентуална помощ. Всеки от вас с каквото и да може да помогне, било то семинар, лекция, уъркшоп, оферта за партньорство или може би ако познава голяма общност от хора, които може да искат да участват. Всичко това е добре дошло. Благодаря. На нулата!